Барби спечели златен пльок. Сложи го при Оскарите, Нобеловата награда за аксесуари и... Не отваряй там! Барби, нямаме място. Аз ще реша проблема. Сега се връщам. Кой иска да ме закара до мола? Ще трябва да ги върна. Добре, не нося същия номер като Барби, но и аз съм грациозна и елегантна като нея. Вижте го само! Смалителят! Еха! Хей, само мъничко от това и ще се хващам в тях. Ракел? Барби, ти си толкова мъничка и сладичка. Да, дребосъченце. Ще престанеш ли да се прехласваш по нея за малко, за да оправиш това? Заемам се. Скипър, Стейси, след мен. Здравей, Блиса! Добро момиче! Беше ми за малко. Ей, любимите ми обувки! Не мога да си отида по този начин. Тук май става нещо странно. Здравей, аз съм Ракел. И ти казвам, да, нямам гадже и да, винаги съм така прелестна. Пренебрегваш ли ме, а? Слушай, горило, отрязвали са ме и много по-готини от теб. Ракел, това не е нашата къща, Какво? а къщата за кукли на Челси. Прави си на кукла. Ще ти оправим косата, кукличке. Барби! Челси, ти ги намери. Страхотни новини. Превърнах смалителя в оголемител. О, Кен, ти си моят герой. Ура! Пак съм нормално голяма. О, Кен, ти ме спаси. Ракел, оголемителят. Винаги съм искала това. Истинска жива кукла, Кен. Браво ти, Кен. Създадени сме един за друг.